Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на ненормалната игра Human Fall Flat. Преди да започне, не забравяйте, че ако искате още на нея, пръстете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте, че утре от 20:00 съм наживо в Twitch, а линк към профилът ми там може да откриете долу в описанието. Да започваме! Олеле, мале! Монстре, на какво си се направил, бе? Боже господи! Турбо, изхвърли този буклук от тук, моля те! Погледни го! Отпадък! Така... Турбо! Давай! Давай! С Бога, монстре! Не! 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 Нещо от мене! What?! What?! Не, пусни ме! Как така, бе? Животно мръсно! Виж, какво има между краката, каква яка усмивка? Чекай! Ужас! Тези хора, докато се карат, аз ще си мина нивото сам. Хора, докарайте онази пръчка там! Моя пръчка, аз се видях. Моя пръчката, не, гледай си работата. Моя Боже пръчка. Господи, какви танибали само. Служете я, не! Служете я успоредно на онова голямото, дето стърчи. Хвани го за другия край, Турбо. Ето така, ето така! Стой, не! Успоредно казах, не перпендикулярно. Опитваме се, ама Турбо дърпа наобратно. Боже, колко сте спрели двамата! Айде за Турбо, знам, че маймуна, ма монстър е ти! Какво ти стана? Аз съм циганин. Добре, защо си се хванал за пола? Ето! Сложих ги идеално! Дана. Влезе, бутай! Чакай, скачам отгоре! Скачай, Турбо! Оп! Давай, дигам! Дай му на той животно! Ах, Херкулес съм аз! Давайте! Почти падна, ледово! Да, пара! Опа, да, готови сме! Бай ви монстра, силния! Да, бай ви монстра! Мале! За тук отново май ще ни трябва пръчката! Аз отивам да си взема пръчката, чакай, ще ви я подам! Има някакъв... Само едната! Да! Някой трябва да я хвана обаче от другата страна, аз не мога да я вдигна толкова. Давай, ще я дигна. Друго. Ето, хвани! Добре, горе! Дърпай натам! Мале... Така, набучи я вътре. Вкарвайте го това нещо. Вкарвайте го, както никога до сега не сте го вкарвали. Сега търпай! Чакай, още напред трябва да влезе. Не, на другата страна. Дайте сега на тука. Мушкай сега и бутай. Давай. Айде. Влизай! Това беше изи. Аз очаквах след това да се затвори да те сплескам, но... Уви не стана. Тия клетки са за вас, животни такива! Ла. Ти не си добре. Айде бе! Гледай го, Турбо, чай да му помогна, стой. Добре, ще остана тук да го държа, понеже съм тежък. Айде бе! Идвам! Не! Стой! Хванах го, давай! Блъскай! Оооо, пайко! А къде трябва да го откараме той купче? Вътре в клетката! Добре, отиди да я смъкнеш. Да. Чакайте, че се заклещих малко. Можете ли да разбиете? Добре, давайте. Вдигайте сега. Елате, Турбо. Абе, тука бе. Абе, вдигайте бе, какво правите бе? А, не, Турбо ме арестува, не. Още малко. Обаче арестува си. Ти си ме хванал за... Оп, готово. Остаре, Той! За една бройка, щях да я изтърва. Кутията къде е? Ето я. Качи я горе. Добре, супер, тя горе трябва да отиде. Я да видим сега насам какво има. А дали за тук ни трябва или за другата страна? Не знам. Кое? Кутията. Мисля, че не трябва. Така, окей, направихме сейф, страхотно. Ой, какво направихте, бе? Чакай, Турбо, стой! Ще се опитам да те спася. Монстре, ела да го вдигнем. Айде. Ето, така, добре. Как се изтърбуши само. Чакай, Турбо, стой. Слез, Турбо. Смисъл, пусни се. Не го пий, бе. Ела. Ох! Ето така. Уп! Айде, катарис.
Да, аз това исках да направя още преди. Давай. О, не, турбо! Да, така! И двамата закачихме. Окей. Okay. Давай. А сега за какво ни е? Монстъре, разкари, това е прът! Това си е моя прът, няма да го махам. Той сега. Забри си го някъде, това прът, тогава, що ме твоя. Може ли в тебе? Не в мен, не, дръж това! Държи, ето виж, че прът е полезен. Не е полезен. Добре, сега някой от вас ще ме послуша ли какво казах? Не. Да качим кутията тук горе и да изстреляме някой. Къде горе? Ей, тук по стълбите. Горе по стълбите? Защо? Еми, ще я бутнем и някой отпред ще застане и ще го изстреля. Хайде, защото аз ще падна. Така. Ти падна. Не, стой, че паднах. Стой. Добре, аз отивам да ме изстреляте. Видях каква е идеята. Разбрах се. Гледаш се. Опа! Ама трябваше и двамата да скочите, бе. Добре, бе. Двамата скочихме, ама. Ама един по един. Един по един скочихме. Две. Стой. Давай, турбо ти отбрявай. Добре, така, айде. Направи го! Найс. Готово. Вече може да се самоубият и ще ви телепортне при мен. Турбо, хванахте. Пусни се. Монстър, хвани ме. Монстър, хвани ме. Дай ръчичка. Ето. Ама хвани се за земята, бе! Не мога да се пресегна, много ми е къса ръката. Да ти порасне. Гери сега, какво правим тука. Але, луя! Не бе, тука трябва да се борим и това нещо. Ето. Точно това, което Васил прави, трябва да направим. Стой. Това е... Какво е това? Всъщност с него... Монстър е! Чакай, с това нещо мога да се придвижа. Точно това е целта, с него да се засилим и да се разклатим. Не, чакай, турбо, хвани се! Не! Спрях го, турбо, дръж. Не си го спрял, аз го контролирам. Контролираш ти, да покажи. Айде, готов си. Само да ви кажа, че така няма да стане, ако се качим всичките. Значи само един трябва. Добре, аз ще отидам. Това ти целта? Целта е да отида ето до там. Окей, добре, ела насам. Помощ! Помощ! Идвам. Чакай! Вдигам се! Ето... Трябваше да го хвана малко по-близо. Отивам да съм като противотежест. Турбо! Какво направи, бе? Аз съм тежест още. Майко мило, погледни го! Кинг Конг, ти ли си? Монстъра махна тежеста и Турбо остана в историята. А той скачи. Абе, Турбо! Входа е отдолу, бе, не отгоре! Така ли? Под теб има врата. Точно. А къде под мен? Абе, пещера. Има пещера. Трябва да скоча от другата страна. Не. Върни се назад. Къде назад? Васе, това не е входа. Назад. Това не е назад, но... Турбо... така... върти. Знаеш ко, махни тежеста въобще. Махни. И стой там, на нейно място. Турбо... Помощ! Ето! Готово, изсипах я! Тук съм! Виждам! Стой! Монстре! Качих се! Не мога! Качих се! Добре! Правя ви сейф! Аз се пускам. Ще стане ли сейва? Да. Готово. Стана. Браво. Трябва да подложиме нещо под кутията. Аз подложих себе си. Да. Не, и имаме кутийки. Кутиите. Значи, дръжте тази, дръжте една по една ще ги направим. Добре. Отсреща има още една кутия, аз ще отида да я взема. Така. А ние всъщност нея ще извадим с оная плоча. Аха. Три. И сега това трябва да го повдигнем. Оп. Вдигай. Чакай се, ако сме стъпили на него, няма как да дигам. Що да дигаш? Чакай, трябва да го вдигнеш. Не така. Трябва да го съборите. Да, трябва да го съборим, това няма да стигне. Ето ще стигне. Всъщност може да стигне. Не бе, ще стигне бе.
Я чакай, монстре, монстре! Стой! Монстре! Давайте! Давайте, бутайте го напред! Бутайте има го дърво, напред. Което го подпира, трябва на обратно. Трябва не, не, блъскай, няма, блъскай! Няма дърво! Монстре, блъскай напред! Монстре, блъскай напред! Напред, не блъскам. Назад! Еми блъскам напред, не виждаш ли? Не блъскаш. Да се, ако слезнеш, ако слезнеш, ще помогне. А, окей. Оп, готово! Тук съм! И какво трупо? Готово? Чакай! Монстре, дай още назад. Давам. Не мога повече, има нещо накрая. Чакай, стой възможно. Може да я вземеш. Стой, не. Изчакай. Изчакай, стой. Добре, монстре, така е добре. Така е супер. Окей. Така, хвана ли я? Оп! Не! Хвалам свят! Браво! Григо, как ще падне? Направи го! Маля каква маймуна! Да, ма въпросът е, че това ни трябва и тук сега. А, сейф, ето. Така. Сега трябва да вземем... Сега го вземи това издърпари. Трябва да го докараме, да, тук. Ето тук има един мост, може да се направи. Ето тук е по-кратката му версия. Да, ей тук е най-добре. Аз... освен да мина отсреща или... Да. Не, аз ще мина от... Аз минам от среща. Нека монстър. Мина. Окей. Еми, телепорт. А, не минах. Добре, стой, а не искате ли да го повдигнем през пътя? Стойте, ето от тук мога да се върна. Повдигни го малко, повдигни го. Така, стой. Аз ще стоя тук от тази страна, за да тежа. Монстър, хвани го оттам. Добре. Стой. Не, всъщност, само кутията ни трябва. Няма нужда да го повдигаме. Да, няма. Чакай. Да. Оп, точно може да го поскочиме. Аз ще дойда от тук и чакам. Стой! Не, стой! Бута я, аз ще тежа от другата страна. Готово! Не. Готово! Okay. Тук е. Готово. Сега трябва да изчакам тая вилица да се вдигне. Не, вие трябва да я вдигнете. Добре. Така. Давай. Оп. Готово. Така, браво. Стой сега. А онова няма ли да ни трябва? Кое? Абе, ние така не си ли пречим? Всъщност. Не знам, май го объркахме. То така това пада. Май трябваше отзад. Да, от другата страна трябва да ги сложиме. Как от другата, бе? Ето тук отвътре. Ето тук трябва да ги сложиме кутиите. Защото? За да падне назад топката. А ние защо искаме топката да падне назад? Никаква идея, ще видим. За да не ни пречи на паркура отпред. Защото ще ни смачка. Така, да видим какво ще стане я. Идвам от сам. Топката всеки момент трябва да падне. Дали това ще се получи или ще бъде брутален фейл, нека видим. Ето я! Ето я! Айде! Добре! Чудесно! Стана. Тя падна! Да, то това трябва да стане, за да можем да си минем паркурчето. Скачам насам. Тия геройчета са ужасни за управление във въздуха. Опала. Не е GTA това с колите. Добре де. Аз не мисля, че това е правилният път. Това е. Имаме проблем. Какъв е този проблем? Проблема е, че това не води до никъде. Супер, бай. По-скоро трябваше да накараме топката да слезе ние да се качим по нея. Абе хора, знаете ли колко сме сляпи? Я елате. Аз виждам една врата. Да, и аз я виждам тази врата. Къде видяхте тази врата? А, чакай. Само че за тази врата няма да успеем да стигнем просто така. Не. Айде! Мега ти читъра, човек. Няма лъквай. То читването е за здраве. Аре, бе, искам да се хвана за турбо. А, що па за мене? Да се правя паркура. Направи го! Направи сейф, да се хвани ме. Чакай, няма как да те хвана, стой. Сега ще направя сейф. Айде готово. Ела турбо. What? Скърших си гръбнак. Тук вече нямам идея какво трябва да направим. Така, я ми помогни да изправя тая украса. Абе, монстре, това украса ни я пипай. Ако минеш отдолу турбо, мини отдолу и я вдигни. Просто я оставете легнала. Ето. Стой. Готово, монстре, не! Говедо мръсно! А така. Двама да държат. Няма нужда никой да държат. Двама да държат! Всички се катерят, браво, маймуни такива. Хванете ме! Аз го направих. Идиоти.
Аз ви го изкиених и вие ме зарязахте. Бати приятели. Хаштаг предатели. Ох. Гей го, той е как го сплеска. Нека му, нека му, красавец. Монстър, какво правиш? Стой сега, стой, стой, дай просто тая. Дай това тука, бе! На къде? Защо го дърпаш? Дай това тука, бутай го насам. Бутай го насам. На мен идеята ми е същата. Дай кутията и я сложи тая кутия тука. Стой, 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 бе, Васе. Да заклещи. Да, идеята ми беше същата. Да. Сега, бутай, бутай го това навътре. Блъскам и ще застане като мост. Така, сега, стой. Кутията ще стой, избяга. Мостере. Не, кутията няма да избяга. Кутията ще държиме в края. Той, защо стой в края? Така. Не е ли целта в началото? Не. Той сега, ела. Слезнете оттам, бе. Маймуни такива. Махайте се оттам и двамата. Така, стой сега. Мисля, че това е повече от достатъчно. И готово! Тук съм! Идвайте и вие. Чао, монстре! Ще се се... Това беше интересна загадка, хареса ми. Аааа! Това се счупи! А! Не, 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 монстре, не го дърпай повече! Стана идеално. Да, много е добре. Направо чудесно. Ако има кофти паркур. Така. На мен не го казваш. Мале. Човек. Тук трябва да сме по-бързи от... Да не ти казвам кое. Мали. А, това падна! Ох! А, хора! Да. Това едното се счупи. Кое се счупи? Ами, ще видиш. Това няма значение, важно, че сме горе. А, ето го и турбо. Това много са такива на въжета и не знам дали няма да се счупят. Това е твърде шумно. Тръгнаха да се чупят. Не, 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 не! Уй, задържах се! Турбо, не знам дали ще успееш. Няма, няма. Хубаво де, има път отдолу. Така. Черонимо! Бързо, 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 бързо! О, о, направих го! Това беше толкова жесток паркур. Чай са. Ето, насам. Мале! Човек! Ако знаеш как го читнах! Въй, не мога да повярвам! Ти можеш ли да минеш нещо без да читнеш, бе, човек? А, да! Не. То просто ми е в кръвта! Хора, хаштаг Васето е хакер в GTA. Не, чакай! Така, това го минах. Васе, това го минах. Това ще се счупи. Къде си, бе? Чакай. Не! Дъската падна! Васе? Да? Васе? Васе? Васе, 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 Васе! Ето го турбо. Абе, той имал много по-лесен път. Аз защо се мъча по тия дъски? Омага, стъмън го минах, бе, хора. Еми, браво. Така... Опала, тука съм. Интересно обаче, за какво ще ни бъде тази малка кутийка? Сега. Стой, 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 стой! И това се ама един от вас трябва да се пусне! Не, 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 Васе, не, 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 стой! Стойте, само не го мръдайте! Добре, няма да. Знаеш, турбо, хвани се за мен! Турбо, хвани се за мен! Добре, хванете се, имам... Мисля, че го измисли. Ето! Давайте, давайте, ето! Давайте, давайте! Не ми стига малко! Как че не ти стига, бе? Друго трябва да се качи с цялата си тежест. Окей. Не, пада, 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 пада. Не, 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 аз не съм се качил. Ето, ето! Браво. Завърти не, го! Не, къде ме завъртяхте? Ей, не, сега. Трябваше на тук. Давайте, давайте, давайте.
Браво, хвана се. Давайте. А сега защо ни е тая кутия? За да може да построим двете кутии. И какво да направим? Нищо. Качи я на това, на платформата. Аз мисля, че просто трябва да сложим кутията под платформата. Чакай! Не, ако остане ето така... Служи я кутията! Ех, читър мазен му считър, бе! Стой! Аз пък няма да ти позволя. Гледай го, бе! Турбо, качи се по Васил. Не, Турбо да го направи същото и ти се качи по Турбо после. Васе, чуваш ли ме, бе? Чакай, бе, човек. Това дърво ми пречи. Турбо, стой така! Турбо, стой! Стой! Опитвам се. Минахте го. Не сме. Почти. Още един път ти ще стане. Не, падна. Мина го. Издърпай ме сега. Много си ниско. Няма да успее. Много си ниско, човек. Абе, до сега ми казвахте да не го минавам по този начин, ама вие като го правите... Айде тая кутия да пада долу. Да живее чойта! Да, следващия път аз ще си го читна, сами няма какво да ми кажете. Какво ме гушка? Имаме поредната машина за чойтване. Тук обаче идея си нямам какво трябва да направим. Само знам, че имаме една пръчка, която му остра обича. Дори не мога да се хвана за това. Дърни го! Удри! Чакай! Трябва да го сложим отдолу. То падна. Не. Дай го насам. Ето така. Добре, с пръчката аз ще го спирам. Люляш ли турбовото? Еми, отворил съм го, да. Оф, люляй. Ама по-силно! Люлям! Нищо не люляш! Ама напред и назад, давай напред и назад! Люляй се! Василе, каква ти е целта, ще обясниш ли? Да! Обясни тогава, като каза да. Люляй се! Мале, че си некадърен, аз ще го направя, махай се от. Още малко! Не, още малко, монстре! Пусни! Пусни, ще те убия! Гледай го бе, бавно развиващо съзнанието, хубаво! Имам по-голяма амплитуда сега, спокойно. Давай. Готово! Хайде стана. Секнахме го най-накрая. Какво готово? Сега трябва да падна. Ами, падни. Да, падни. Ние сме горе. Не! Кой го падни? Ужас! Дръж така, монстре. Държа. Трябва някой да стои като противотежест. Ние сме две противотежести. Не, Турбо! Защо героя на Турбо е по-дебел? Чакай. Добре, има още една пръчка. Взех и другата пръчка. Добре, аз съм го задържал това. Чакай! Турбо, качи се върху той! Сетих се какво? Турбо, качи се! Чакай, стой. Той, опитвам се. Не, монстре, защо си мръднал пръчката? Тук е. Не, съм я мръднал, бе, сложил съм я. Добре, Турбо, сега някой държи ли го? Не, качи се по това. По кое? Качи се на той, нагоре да падне. Някой държи ли противотежест? Давай, държи. Държи. Кое държи, бе? Изстрелахте ми пръчката, вижи. Ама ти на обратната страна го направи. Трябваше да се качиш по нея, не да скочиш. Леле, Турбо, спусни се просто, умри. Дай, не мога да я хвана. Така. Не мога да я хвана. А, монстре, хвани я, не се качва върху нея. Хвани я, просто тръгни на оная посока. Не мога, търка се в земята. Не става, не мога да мръдна повече от това. Добре, освен да направя сейфа, дръж така. Така. Дръж. Ето, това добре, е макс. Добре, държа. Добре. Оп. Така. И... Готово! Ето, готово. Мале, тия пръчки ми бръкнаха в здравето. Не, то пръчката я заклиних така добре, че да може да скачим. Благодаря. Добре. Айде да свършваме или ще те метна. Свършваме или те мятам. Ами, чакай, точно финала сме, виж!
Защо? Не мога да се смуша. Да се смушиш. Ела тази цигания тук трябва да я бутнем вътре долу. Чакай да помислим. Да. Цилиндрите та. Кво стана? Аз го чойтнах. Как? Урбо ми избъгна се под стената, как да го не чойтна? Ох, това ниво ни отне цели 2 часа за да го минем. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!